Честита победа, коментарът ти за добой. Благодаря. Коментарът ти за матча. Заслужена победа. Много добра, много добра игра от нашия отбор. Получаваше не са. Това, което искахме преди матча, се случи. Взехме си най-важното трите точки и продължаваме напред. Ти как се чувстваш? Дебют днеска, какво е да играеш до Камбуров, там до другите момчета, с които тренираш? Доскоро само си ги виждал в телевизията. Чувството е уникално. Искам да благодаря на треньора, на всичките треньора, на щаба, за шанса, който ми дават. И чувството да играеш с такива играчи е уникално. Очевидно не беше притеснен със самочувствие, влезе, пребори се за няколко топки. Аз винаги съм вярвал в възможности си. Затова и стигам до тук и дебютирам, защото вярвам в себе си. И мисля да продължавам така. Благодаря.